Добър ден, колеги от БГЛОВ. Днес продължаваме поредицата от различни предавания, които заснема БГЛОВ по най-различни тематики и сме на гости в ателието на Николай Серкеджиев, така известен като Гънтехник. С него ще заснемем доста предавания, като първото е да запознаем колегите с неговата дейност и ще обърнем внимание някои съвети към младите ловци за безопасност, боравене безопасно с оръжието. И във втората част на предаването ще ги запознаем с най-масовото ловно оръжие в България, гладкоцевно. Здравей, Ники! Здравейте и добре дошли! Няколко думи за твоето ателие, за твоята дейност в годините. Ами, с няколко думи, ателието се намира в Пазарджик, сградата на Ловно-рибарското дружество. Тук съм от 2006 година, 1 април официално, съвсем на шега. А моята дейност започнах съвсем неофициално в далечната 92-а година. Какво да ви кажа? Ателие като ателие, всичко си е в необходимите граници. Основното ми оборудване е насочено към ремонта и поддръжката на оръжието. Аз знам, че и така и всички съфорумци знаят колко сте полезен и колко така безотказно давате съвети дори и във форума. Вашата тема е много известна, за темата на Гънтехник. Много хора са благодарни за това. Ами, идеята за тая тема възникна така съвсем спонтанно един ден в началото, когато форума още прохождаше. Тъй като самата специфика на оръжията в България, оказа се, че нашия пазар, грубо казано, на оръжия е доста широко спектърен. Може да се видят изключително стари и рядко срещани образци. В същото време и оръжията, които са на по 20-30 години, са масово, а навлизат последните години и твърде много нови модели. И като вид услуга, не особено популярна в страната, голяма част от територията на страната не е покрита с такъв тип услуги. Затова и основната ми идея беше с формирането на тази тема. Ако мога с нещо да бъда полезен на колегите, с моя опит, с моите знания, задавайки ми въпроси, да отговарям и по този начин да се получи един синхрон в работата и едно сравнително правилно отношение към оръжието и манипулациите с него. Какво забелязваш във времето, все пак темата съществува 3 години, какво забелязваш, какво има нужда българския ловец и млади ловец да знае повече за оръжието, ловното оръжие? Значи въпросът е определено доста широко спектърен. Първото, което е, считам, че информацията, която се дава в самите професионални курсове за подготовка на ловци, особено касаеща оръжията, е твърде скромна, да не използвам по-силен израз. Понятията от балистиката също не са засегнати почти в никакъв обем. Няма тези часове, които се отпускат в хода на самия курс, са съвсем недостатъчни. Няма време да се поговори за различните конструкции, за различните концепции. В тези часове, когато аз ги водя от младите ловци в нашия регион, най-често наблягам на мерките за безопасност. След като преминем набързо принципите на работа, видовите оръжия и другите общи неща, най-често наблягам на мерките за безопасност. Но все ми се струва, че трябва да бъде засегната до голяма степен практическата част на балистиката. Нямам предвид само вътрешната и външната балистика, които са известни. Имам предвид и една друга, доста непозната на широката публика балистика, наречена убойна балистика, това е русизъм. Или, казвам на български, поведението на сечмите или куршума в тялото на животното, какви рани нанасено върху самото животно.
тъй като смисъл на лова не е просто да простреляме животното, а или да го добием като трофей, или да го добием като месо, или някаква друга цел, при която изключително важно е попадението на самия изстрел, изключително важно е предварително правилно подбиране на боеприпаса, с който ще се отстреля животното, изключително важно е правилното преценяване на дистанцията за съответния боеприпас. И в този ред на мисли бих вметнал само, че не можем да дадем рецепта за правилен боеприпас. Всяка цев си харесва нейния боеприпас, различен вид боеприпас, всяка цев се държи по различен начин с различните видови боеприпаси и затова, ако мога да направя една препратка към една вероятно бъдеща тема за стрелбата, това е момента, в който всеки един собственик на оръжие трябва да намери боеприпасите за своята пушка. Тоест, стреляйки с различни видови патрони, и като грамаж, и като мощност, и като скорост на горене на барута, и като номера на сечмите, да открие с кои боеприпаси пушката се държи най-добре, има най-добра групираност и съответно поразяването на целта е най-добро. Тъй като не е много етично да поразим една цел с сечми, но да не я убием, по цел разбирам дивеч, следствие на което дивеча ще замине, може да умре някъде по някои храсти или дерета, но така или иначе ние няма да можем да го добием като трофей или като отстрелян дивеч. Просто ще осигурим малко повече храна на хищниците. В този смисъл, за мен е изключително важно правилното подбиране на боеприпасите и затова, когато при консултации с млади ловци тръгнем да говорим за оръжие, което те искат да си купят, на първо място от въпроса си аз поставям не пушката, не марката, а поставям боеприпаса, с който ще работим. Тоест, за нарезните калибри, нарезните оръжия калибра на пушката, за гладкоцевните също калибъра и оттам вече можем да изходим от типа лов, който практикува съответния ловец, можем да изходим за така да се насочим в диапазона на оръжията, които го покриват най-добре и в същото време никога да не забравяме, че универсална пушка няма. Всяка една пушка има някакъв коридор на практическо приложение и тя се чувства най-добре там и ловеца е най-спокоен, когато я използва точно в коридора, в който тя е най-силна. Примери в това отношение могат да се дават много. Примерно, бих ми казали за какво би използвал един ловец, би предпочел да има гладкоцевно оръжие, за какво примерно нарезно и така нататък. Значи, този проблем е и законово уреден. Гладкоцевното оръжие, то е най-популярното, най-широкоспектърното и най-масовото в България и причината е най-единствена, тъй като набор от боеприпаси, с които то работи, е най-масов. А и лова, който се практикува основно в България, и животните, които се отстрелват, са съвсем в обсега на гладкоцевното оръжие, но никога не бива да забравяме, че гладкоцевното оръжие с таван на дистанцията, практически имам предвид таван на дистанцията, 50-60 метра. Някои модели с някои по-специфични видове боеприпаси от типа на куршумите или популярните бреникета са в състояние да произведат качествен изстрел на 70, 80 до 90 метра, но това са едни пределни дистанции, които аз не бих препоръчал на никой да рискува да стреля животно на тази дистанция, ако не е твърдо убеден, че животното ще бъде поразено. Аз искам да попитам така, би било в полза на особено на младите ловци, кои са най-важните неща, които те трябва да спазват за безопасност, за боравене на гладкоцевно оръжие. Ние след малко ще практически ще покажем някои неща за едно много използвано гладкоцевно в България. Най-важните неща, които те да спазват. Да, що се касае до безопасността на работа с оръжие, не би ги класифицирал като важни и маловажни. Да. Всеки един елемент е достатъчно важен. Но много ми се иска да обърна внимание върху един единствен елемент. Оръжието е създадено да убива.
Това нещо в никой случай ние не бива да го забравяме. Дали ще бъде животно, дали ще бъде мишена, дали ще бъде човек, оръжието не го разбира. Разбира го този, който го държи. Знам, че се повтарям, знам, че казвам неща, които са широко известни, но знам, че невниманието при манипулация с конкретното оръжие може да доведе до много фатални последствия, които естествено са нежелани от никой. В тази връзка, първото и основно за мен най-важно правило е никога да не се насочва оръжието към човек. Второто, което е винаги да сме в състояние, при което да знаем в какво състояние се намира нашето оръжие, което държим в ръцете си. Когато няма да стреляме, когато не ни предстои да стреляме, т.е. когато се местим от едно место на друго, задължително оръжието да бъде изпразнено, т.е. в цевите да няма боеприпаси, или ако е полуавтоматично оръжие, патронника да бъде празен. При полуавтоматите, естествено, че пълнителя няма как да бъде изпразнен, или той може да бъде изпразнен, но това отнема достатъчно много време. Достатъчно е само да извадим боеприпаса от патронника и да сме сигурни в безопасността на самото оръжие. Много са факторите, които касаят безопасността. Голяма част от тия фактори са доста конкретни за конкретните модели. Примерно, оръжията с автоматичен предпазител и оръжията без автоматичен предпазител. Всяко на тях позволява определен тип манипулации и в същото време осигурява безопасността, стига собственика да манипулира правилно с него. Ами добре, сега да преминем. Аз нося едно оръжие. Сега, драги са форумци, това е моето оръжие. ИШ-27, наследена е от баща ми. Много държа и много ценя това оръжие. Ники го познава. По него има много следи през годините от лов, дръскотини, по приклада и така нататък. Донесъл съм го, първо защото е най-масово използваното в България, да ви запознаем с него. Ники да каже най-важните неща за това оръжие. Да, така и евентуално, нали, ако не остане време, дори да Ники да покаже как иде всеки един ловец след края на ловния сезон. Разбира се, след всеки лов едно оръжие трябва да се почиства, но след края на ловния сезон, когато ние го прибираме за по-дълго време в каста, какво трябва да направим, за да може това оръжие да бъде съхранено по най-добрия начин до началото на следващия ловен сезон. Те изкараме да видим. Това си една пушка, която е станала класическа на територията на България. ИШ-27. Ако може малко и по-към камерата. Конкретно модел е с инжектори. И при нея е кое е най-основното? Умишлено забавям в този момент сглобяването на пушката, за да ви обърна внимание на един така не особено сериозно прият елемент в носенето на оръжието, но изключително съществен. В какво се състои той? Една от най-слабите части на тази пушка, това е полуложата, която слабо се определя от нейната форма. При малко по-сериозно усилие в двата и края, тя е в състояние да се счупи. Затова винаги препоръчвам на моите клиенти, когато транспортират оръжието в разглобен вид, полуложата да бъде винаги качена на цевите. От една страна полуложата да пази цевта, от друга страна цевите пазят полуложата. Другото, което е характерно за ИШ-27, че това е една от малкото пушки, говоря за инжекторния модел, който притежава опцията за включване и изключване на инжекторите. Вероятно много хора и много колеги го знаят. Става изключването и включването става към камерата, от двата шлица, които се намират в предната дъгообразна част на главата. Като когато те са завъртяни и каналите са перпендикулярни на целите, имаме включени ежектори. Когато с една малка отверка или удобно нощче ги завъртим по посока, не знам дали се повижда камерата добре, по посока на целите, тогава имаме изключване на целите. Много хора даже казват, ми аз не знам дали имам такова нещо или няма. Могат да проверят по този начин. Доста хора, собственици на ИШ-27Е,
не го знаят този елемент, а това е една опция, която никак не е за пренебрегване, тъй като от практиката се знае, че на посията е по-добре да не щапят ежекторите, да бъде тихо при включването. Друго характерно за тази пушка, това е, че особено старите модели, които са без мобилни шокове, са с стационарни шокове, полушок и пълен шок. Бихте ли обяснили за тях малко? Тоест, полушок и пълен шок на практика означава следното. Дулното стеснение на изхода на цевта спрямо диаметъра на цевта е стеснено с 0,5 мм. Това е полушока. Пълен шок е дулното стеснение с 1 мм. Този елемент е отработен с цел подобряване групираността на боеприпасите, на стрелбата с съчмен състав и в този смисъл трябва да се съобразяваме с тази конкретна даденост. При новите модификации, новите модели оръжия, стационарните шокове са премахнати и при тях има навита резба, която позволява да се навиват различните видове шокове. В зависимост от марката и модела на оръжието, те се комплектуват с основните шокове, които са 5. Това са цилиндъра, 0,25 подобрение цилиндър, полушока, което са дулно стеснение 0,5 мм, дулно стеснение 0,75 и пълния шок, който са дулно стеснение единица. Един въпрос само относно това, практичността. Има, да. Доста са форумци млади, задават въпроса с коя цев могат да стрелят, образно казано, на либренеке, с коя не. Има ли това нещо? Много примерно са форумци задават този въпрос. Да не би нещо да... Отговора на въпроса се намира на кутийката на боеприпасите. Най-често там е написано да не се стреля с шок по-голям от 1,0. Което на практика означава, че този тип бренеке може да бъде изстрелвано и с двете цеви, независимо, че едната цев е пълен шок. Да, вярно е, че когато излиза бренекето през пълния шок, е малко затруднено това излизане. Изстрела има и като звучение, и като усещане за самия стрелец е малко по-специфично, но това не е в нарушение на правилата за експлоатация на оръжието, така че спокойно може да се стрелят съответните бренекета, които са означени, пак се повтарям, на кутията, че не могат да бъдат изстрелвани. От пълния шок съвсем спокойно може без ограничение да се стрелят и така наречените подкалибрени бренекета, тъй като най-често сабото или контейнера, в който е сложено подкалибреното бренеке, е от мек материал, някакъв вид пластмаса, който позволява деформация на изхода на цевта и не променя качеството на изстрела. Сега, друго характерно за ИЖ-27, това е, че няма да го коментирам, че пушката е на цевка и така нататък. По-скоро бих споделил някои неща, които са свързани с ефекта от дългогодишната експлоатация. Едно от местата, на които трябва да се обръща внимание, това е завиването винтовете на така наречените шептала, които се намират в полуложата. При по-продължителна експлоатация, шепталата, това са запъвачи, които играят ролята на елементи, задържащи ежекторите и освобождаващи ги в строго определен момент. Много е важно да сме убедени, че тези винтовете на шепталата, които се намират или на запъвачите на български казано, които се намират в масивната част на полуложата, металната, трябва да бъдат стегнати до упор. Не пренатегнати, а стегнати до упор. Тук наблюдаваме при пушката на Васко начално разхлабване. При тези шептала, другото, което е като основно изискване, че трябва да бъдат винаги много добре почистени. Пружинката, която се намира от вътрешната страна и ги придържа в изходна позиция, трябва да бъде добре смазана и цялото шептало да се движи леко, без задирания. В случая пушката осигурява това нещо. Да. Движат се достатъчно добре. Да. Следващия елемент, който е важен, това са самите ежектори на самата пушка. Движейки се, те са едни от най-натварените елементи, движейки се в своите канали тип лястовича опашка, ако не ги поддържаме в добро състояние, започваме да констатираме с времето
масирано износване на тези канали, следствие на което се повишава луфта на самия изхвъргач, а повишавайки луфта на самия изхвъргач, можем да започнем да